Три кратки легенди и историите за тях. Баба Яга. Легендата за Баба Яга е следната. Представете си, че вървите в гъста мъглива гора, когато виждате нещо огромно в далечината, което се приближава. Придружено с това чувате тежки стъпки и силует на нещо, приличащо на къща на дърво. Това е къщата на Баба Яга. Когато влезете вътре, виждате стара жена с крив, дълъг нос. Тя ще ви даде задача, като ще имате определено време да я изпълните. Ако не успеете, Баба Яга ще ви изготви и изяде. А сега нека разберем откъде произлиза тази легенда. Всичко започва от една руска приказка, публикувана на 18 век. В нея Баба Яга била представена като злобна свекърва, която също така била вещица. През 19 и 20 век приказката била преразказана от човек на човек, като така стигнала до сегашният си вариант. Уиндиго. Вероятно сте чули много страшни истории за Уиндиго, но дали сте чували истинската? Оригиналната история за Уиндиго разказва за ловец, който се изгубил в гората през зимата. Поради студ и глад се обърнал към канибализъм. Според местните това го превърнало в чудовище, което лови хора, които да изяде. В реалност всъщност Уиндиго е митологично създание или зъл дух, произхождащ от алгонкинския фолклор. Или да сме по-точни, от Канада. Не се знае истинската история на Уиндиго, но се предполага, че наистина имал такъв ловец и хората от близките села са били уплашени от него. Това е било предавано от човек на човек до сегашният си вариант, в който Уиндиго е 10 метрово чудовище с череп на елен. Serbian Dancing Lady. Танцуващата жена става много известна в TikTok от 2020 насам, но каква е оригиналната история? Нека първо за тези, които не знаят за какво говоря, да спомена. Танцуващата жена е жена, която виждаш най-често през прозореца, по-стара жена, която просто танцува на пътя. Ако и се подиграваш по някакъв начин или я снимаш, ще те подгони с нож и ще те убие. Нека ви разкажа обаче една истинска история, базирана на полицейски доклад през 1998, от която може би е произлязла тази легенда. Легендата разказва за двама влюбени от различни села, чието семейства не се разбирали. Един ден на жената е омръзнал и убила семейството си, след което е излязла да танцува пред дома си с кървавия нож, докато полицията не дошла. Това беше за видеото днес. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, оставете палец нагоре и до следващия път. Още нещо. Понеже Serbian Dancing Lady е толкова популярна в TikTok в момента, има тонове фалшива информация в интернет, така че не мога да гарантирам на 100%, че тази история е истинска. Довиждане.